Здравейте хора, в днешното видео ще ви покажа как си готвя пиле с ориз и гъби. За целта какво съм приготвил? Приготвил съм пилешки гърди или пилешко филе, охладено пилешко филе. Намерих едни печурки, намерих пилешки гърди или пилешко филе, една глава лук и в една тенджерка съм накиснал ориза, ето тук в тази тенджера съм накиснал ориза, като тук тази тенджера сега е загряван и фактически ще ми трябва две тенджери и накрая ще ми трябва една тавичка, която още сега ще изкарам. Тавичката, само да видя фурната, в фурната съм забрал част от баницата, която седи от доста време тук. Изкарваме, махаме баницата и се връщам в кухнята и оставам телефона, в който аз ще ви показвам какво се случва. Тавата оставам тук. Фурната все още няма да я включвам. Първо включвам котлона. И първото нещо, което правя, е взимам и нарязвам лука. Само да се взема другия нож. Първото нещо, което правя, нарязваме лука на ситно. Първо го обелвам. Обелвам лука. Махам горната част на лука и го измивам хубаво, за да вземем само вътрешността. Изрязвам ако има нещо, което не ми харесва, или всъщност ще го обелвам още малко, за да достигна до по-качествената част на лука, която е вътрешността. Нали, взимаме една глава лук. Казвам се Иван Симеонов и днес ще ви покажа в това видео филе, пилешко филе с гъби и ориз на фурна. Не знам дали ще стигна до изпичането до фурната, но бързам. Нарязвам за бързо лука. Наситнявам лука на ситно. Ето така. Наситняваме лука, след като съм го наситнил достатъчно наситно, искам да е ситно, да не му се усеща вкуса. И първо него слагам и го запържвам. Лекичко, не на много горещен на тенджера. Ще изложа на тенджерата и малко олио, фактически трябва да сложа в тенджерата. Капваме малко олио. Малко олиоци. Това е моят прочит на тази рецепта, видях. Първо лекичко запържваме лука. Който почти е готов. През това време отварям за бързо гъбите и ги поизмивам на чешмата. Даже не поизмивам, а ги оставам под течаща вода и доста хубаво измивам всяка една от тях. И ги нарязвам, като ги режем на едри части. Махаме дръжките, примерно дръжката аз не обичам, пънчето. Аз по принцип не обичам много гъби и рядко си взем гъби, но днеска видях на евтина цена бяха и си взех малко печурки. И оставяме гъбите да се запържат при лука. Нали, на по-едри парчета ги вкарваме при лука да се пържат. Като всъщност забравих, че трябваше и месото да режа, така че отварям и него. И взимам едната част на месото. Ето, взимам едната пържолка, другата оставам за утре. Ако утре сте любопитни, ще ви покажа още едно видео. И на месото му се случва същото, което се случи и на гъбите. Наситнявам го на не много ситни парчета, на по-едрички ги нарязвам. Е така, на едни ресни, които ги разполовявам на още на по две. На две, на три, да стане ситни хапки от месцето. И това месце отива в тенджерата. И започва да се запържва. Леко запържваме
месото. Даже виждам, че бързо се случват нещата, затова може да включа и фурната. Значи процедурата е: първо запържваме лука, след което леко запържваме месото, след това слагаме и гъбите. Ориза съм го изкиснал предварително, в една тенджера съм го измил, съм го накиснал. Месото е готово, сложено е да се позапържва. През това време ще включа и фурната, защото виждам, че бързо стават нещата. Целта тук е малко олио още се сложи, защото взе да залепя. Не искам да се случва това, за да не залепя. Слагаме малко олио отси да се пържи месото, да поеме и лука. Лука е омекнал и почти готов. Аз имах намерение да сложа, така да се каже, значи, е тук веднага ще махам пънчето още в чешмата, в мивката ги измивам, гъбите хубаво се измиват и на две, на три ги нарязваме. Нали, кой както иска. Препоръката ми е на по-едри парчета, защото има доста процеси. Първо леко запържване, после и пекане, и с ориза, като се съединят, нали, ще поумекнат. Интересното на тази рецепта е, че все едно, че правим свинско с гъби и ориз или друг вид месо, тук интересното е пилешко, което става много хубаво. Смисъл такъв и с гъби за първ път ще правя рецептата. Много е хранителна тази рецепта. Нарязваме гъбите. Почвам по-бързо, защото ме чака тигана. Махам им тези, защото те долу са мият. Махам пънчетата. Изваждам им пънчетата. Те лесно се вадат. Изваждам хубаво пънчетата. От всяка една печурка. Много хубави печурки, евтино ги взех. Лев 70 печурки. Пилишкото е най-скъпо. Горе-долу килограм пилишко, 5 отгоре. Иначе към 7-8 лев бех това филе. Ефтино го намерих, беше някаква промоция и викам, че я взема. И гъбите, и реших да го съедина с ориз и ще стане хубаво. Измивам хубаво гъбите, всяка една, по-отделно под течаща вода и ги нарязвам. Вече готови са и ги нарязвам печурките. За да става по-бързо, ето така. Тази е готова. Виждате, режим за бързо гъбите. Нарязах месото. Това вътре вече се запържва. Сега ще сложа и гъбите. И ще ви покажа как съединяваме нещата. Ориза не го сварям предварително. Само леко съм го измил и съм го затоплил. Съм го пуснал леко да се затопля. Без да го сварявам на пълно. Ще го сложа да се изцикли вътре при основното ястие, което е гъбите с лука и с месото. Преди да ги сложа, разбърквам хубаво. И премествам телефона, измивам се и премествам телефона от другата страна, в която да можете да виждате точно какво се случва. Ето така. Тук е голямата тенджера, в смисъл ще виждате как изсипвам другите продукти и как разбърквам. Сипвам сега гъбите. Значи тук правя основното, което правя е, сипвам гъбите, които нарязах. Нали? Акцентирам тук върху пилешкото и гъбите. Също така накрая ориза ще привнесе крайната нотка на това ястие. Измивам това нещо, защото то повече няма да ми трябва. И разбърквам хубаво. След което започвам да овкусявам. Преди да сложа ориза, ориза е тук и го разбърквам и него лекичко. В другата тенджера, която е основната, където се гъбите и месото, месото е почти станало, сега остана само малко гъбите да станат. Така
така да се каже, да си вземат и те от дъха на месото и на лука, нали, да поемат вкусовите. И за да стане още по-вкусно, почвам да добавям подправки. Овкусявам месото. Тук имам една универсална подправка. Една универсална подправка за месо, от която ще използвам някаква част. Нали, овкусявам и с някаква подправка за месо. Това е универсална подправка за месо. В смисъл с нея правя кюфтета, свинско, всякакви видови меса правя с нея. Само че просто трябва малко да пуснем. Разбъркваме хубаво и опитвам се да поръса с нея. Тя има червен пипер, черен пипер, лук, моркови настъргания и такива неща. Универсална подправка има всичко. Лук, има най-различни неща. Харесва ми месото как става с нея. Имам още една подправка, която е малко по-лук има и така. Изсипваме малка част от нея. Тя е накрая. И накрая малко можем да сложим сол или чубрица. Аз ще добавя малко, съвсем малко чубричка за вкус. Имам малко чубричка, съвсем малко. Аз обичам чубрица и слагам почти на всяка манджа. Макар че чубрицата е доста силен вкус, затова по-малко от чубрицата. Чубричката е шарена сол. Сложихме малко чубричка. Сега оставяме и изчакваме малко, дигам градусите, за да се позапържат гъбите заедно с месото. Хубаво да станат. Аз разбърквам. Мога да ви покажа дори как, какво взеда мяса. Ето вижте. Взеда мяса на гъби с месо и гъби. Значи тук е пилешкото, в тази тенджера голямата, тук е пилешкото месо. Тук са пилешкото месо и гъбите. Това е страшно хранително ядене. Одея си го измислих, видях много ефтино гъби, лев 70. Пилешко си взех, аз ви показах, че взех около килограм, по-малко от килограм пилешко, 6-7 леда, 5,80 някъде, 5,70, 5,80 е пилешкото. Но са две части, две филета са, в смисъл две части с по две филета, значи общо са 4 филета, стават за 4 ядене. Като аз взех само половината от това, значи 300-400 грама е пилешкото. И печурките са, само да видя, на етикета какво пише, печурките са 250 грама. Значи печурките са 250 грама, 300-400 грама е пилешкото, една глава лук и 100-200 грама ориз. Да не. Една-две чаши чайни, малки чаши, малко ориз съм сложил умишлено, защото искам вкуса да ми е повече на месо, т.е. искам да усещам месото и гъбите и ориза така в тавичката ще го простела, нали? И ще стане едно хубаво ястие. А утре, ако останете, ще видите друга версия с какво мога да направя с това пилешко. Значи, за мен месото като цяло, дали е свинско, дали е пилешко, дали е телешко, е универсално. В смисъл, мога да го приготвя с картофи, дали е пиле с картофи. Аз даже мислих да правя пиле с картофи, но може би ще е по-нататъка. Нали, като утре, ако сте любопитни, гледайте утрешното видео, ще видите моята рецепта или моята измислица, какво ще сготва. Нали, другия ми прочит за пилешко. Сега пилешкото е с гъби, просто защото гъбите искам да са пресни. Взех ги пресни, ги видях, нали, искам по-бързо да ги сготва тях. Като утрешния ми продукт за пилето също не е много траен, т.е. и утре не трае много. Не са траени продуктите, затова бързам да ги сготва. Виждате, нямам моркови. Имам домати, имам други подправки, имам домати, умишлено не слагам, не искам да става много, как да кажа, вкуса искам да е, да усещам вкуса на пиле и гъби. Защото гъби по принцип не ям много, не обичам много гъби, обичам, но много рядко си купувам и много рядко намирам така пресни да ми вдъхнат доверие и трудно се връзвам да взема гъби, особено пък, нали, и сега просто ми дойде идеята пиле с гъби. Значи консистенцията пиле с гъби дава много добри макропоказатели, т.е. макрохранене, много богати на фосфор, на витамини от групата Б. Това ястие, като го съчетаем с ориза, ориза е богато на въглехидрат, само въглехидрат, т.е. тук е високо съдържание на протеини, фибри, плюс яко ориз, яко въглехидрат и ще стане едно много качествено ядене, надявам се да стане качествено въглехидратно, високо въглехидратно протеиново ястие с малко мазнинка, колкото да слепнат нещата. Така, след като нещата почват да се получават, тук съм включил лекичко, изключвам тук нещата и долям малка част от водата от ориза. Аз съм го измил няколко пъти. Долях малка част от водата, за да поумекнат нещата. Те се позапържиха гъбите и месото.
Виждам, че гъбите почнаха да омекват. Месото е бяло, така изпръхна, както се казва, нали, по запържи са. И след като всичко това взе да се случва тук, увеличавам тигана още малко, защото наляк вода да се сгрее хубаво и да излезе малко водата, да остане само на мазнина, нали, за да не е процес на варене, а леко запръжване. И след като изчакам малко така и почне да колкока, нали, да ври, да колкочи и усещам, че водата почва да се изпарява и да излиза и да поема в месото и в гъбите, пак намалям на 6, на 5-6 и добавям части от ориза. Направо мога го слоя целя, за да става по-бързо. И добавям и ориза. Ето виждате ориза. Лека по лека го сипвам целя и ще разбъркам хубаво ястието. И ястието е почти готово. Единственото, което остане, е да се загрее фурната, да изкарам тавичката и това нещо да го прехвърля в тавичката. Само преди да се случи това, ще го посваря тук малко, ще го позапържа да излезе водата и после мога да доля още течност, още вода. И по време на пекането, аз леко само ще го запеча във фурната, нали? По време на печенето може лекичко да доливаме вода или ако имаме бульон, примерно пилишки бульон или зеленчуков бульон, препоръчително е да сложим още течност. Особено ако е вкусена течност, т.е. пилишки бульон или нали, зеленчуков. Аз разбърквам, за да мяса наистина добре, за да изглежда добре и уха е добре, нали, ястието. Какво има вътре в тази тенджера? Значи, това, което има в тази тенджера, тук в тази тенджера, това, което има, е пиле, пилешко филе, хубаво качествено пилешко месо, хубави гъби, печурки намерих, евтини печурки, пиле, гъби и ориз в момента има. И лук. Една глава лук е така за, как се казва, фибри, за витамини, още за зеленчук, плюс това ще допринесе за по-аромат на ястието. Не можах да намеря хубави моркови. Истината е, че ми се искаше да слоя моркови. Там, където пазарувах, нали, в магазина, имаше моркови, но не ми харесаха. Бяха лев и 30, лев и 40. Не ми се даваше толкова с пари за моркови. В смисъл, ако са 80-90 стинки такива и не са много хубави, бих дал. Но лев и 30, лев и 40 за не хубави моркови. Някакси ми се видяха много. Купих си домати. Нали? Другото, което си купих, е домати и утре ще ви покажа една манджа по съвсем различен начин. Пак остатъка, половината пилешко го сложих сега. Утре ще ви покажа с другата половина от пилешкото какво ще направя. Аз умишлено го разделих това пилешко, можеше го сложа на един път и да го направя на едно ястие. Нали, можеше да се едина всичките неща и да направя едно, ще стане огромно. Затова аз предпочитам да усета вкуса на пилешкото тук и на гъбите, да видя как ще стане. За мен това е един, така да се каже, импровизирам, нали? Тоест импровизирам, не съм, нали, професионален готвач, не съм учил за готвач, не съм се занимавал с готвене, но с течение на обстоятелство се научих да си готвя и това, което си приготвям и ви правя съпричастни с моето готвене, е една лесна, проста манджа гъби с ориз. Нали, можем да ядем само гъби с ориз, може да си направим само гъби с ориз, може да си направим само пиле с ориз, но тук съставката е гъби, плюс ориза и пилето, които аз много обичам да хапвам. Си служих, намерих гъби и си служих гъби и виждам, че консистенцията, самата манджа, гъбите отпускат един сок, който сгъстява, сега почва да сгъстява. И виждам, че става добре. Ще поизчакам още минута, 2-3 минутки, така да се посвари ориза, да омекне. И през това време мога да добавя още малко олио и сол, виждам, че манджата е така, има нужда съвсем малко олио, ако още да капна няколко капки олиоци, мазнинка. Малко мазнинка ще поеме и накрая ще добавя малко сол, само разбърквам и ще добавя и солта, ще изчакам още малко ориза да поеме. Оришчето да стане хубаво. И това всичкото ще го прехвърля в една тавичка. Всъщност ето е тавата. Това е тавата. Може и на нея малко да капна олиоце, да я намазна лекичко отдолу, за да не залепя ориза и месото и гъбите. Съвсем малко е така, ще и капне и ще разтела това олио. Докато чакам да се свърят, ще намазна тавичка. Това може и да не го правите, просто аз обичам по-мазничко да е, защото самия ориз и лука и гъбите ще поемат мазнина и са много фибристи и искам да е по-мазничко, да мине по-лесно цялата тази манджа, защото утре ще ви покажа също с зеленолистен
зеленчук и цялата работа, цялата история утре, пак и пилишкото. Там ще има, нали, там мога да използвам повече домати. Докато тук умишлено не слагам домати. Тук спокойно, в тази манджа, в това ястие спокойно мога да сложа 1-2 домата, но аз просто не искам да ги меша вкусовете. Искам чисто пиле да ям, с чисти гъби, с чисто рис. Тоест, ориз с гъби, аромата остава по-силния на гъбите, се усещат гъбите, нали, как между ориза. А тук ще има и мръвчици, мръвчици, пилишки мръвчици с гъбки и орисчи и фактически ще се наям много добре, нали, т.е. много хранително ще стане заради ориза. Нали, ако ям само пиле или само гъби, нали, няма да се нахраня така както плюс ориз. Плюс като съм сложил мазнинка, това всичкото се запече във фурната. Нали. Ето виждате, че за 20-30 минути до половин час съм леко запържил мръвките, леко запържваме. Процедурата на готвене каква е? Първо нарязваме лука, слагаме лука в тенджера, леко го запържваме, само лекичко, колкото да се поизцикли малко да клокне. Използваме докато е нагорещено, нарязваме месото, слагаме месото при лука. Месото и лука се, така да кажа, запържват малко. Ако имаме моркови, може да слагам 1-2 моркова, нали, лука и морковите първо да омекнат хубаво, да се задушат, може да ги задушим. Даже аз си мислих първо да сложа капака и да оставя лука с месото да се задушат, но то всичко стана много бързо. Смисъл, видях, че лука доста бързо се изпържва. Очаквах, че по-бавно, но явно ситно го нарязах и бях загорещил предварително тенджера с мазнината. Затова, нали, бях сложил малко олио и се беше нагорещил, като слагах лука и той почти веднага стана готов. Нали? И затова, ако сложим на незагрята тенджера, на незагрят котлон, морковите и лука и изчакаме малко, мога ги задушим да омекнат. Идеята на зеленчуците е да са меки, да могат, нали, хубаво да ги дъвчим. Плюс това те след това още се запечат, т.е. във фурната още ще омекнат. Така че тук само леко да не са готови. Целта тук на лука и на морковите е да не са много готови, а да са леко пръжнати, така да се каже, омекнали, да задушим само зеленчуците и да са почти готови. Същото е при ориза. Ориза трябва да е почти готов, във фурната само леко да се запече, да омекне още малко, да поеме водата, нали, да поеме течността, да набъмне хубаво ориза и да стане едно завършено готово ядене, ястие за ядене. Нали, като месото през цялото време трябва да е то почти готово. Тоест трябва да сме го добре изпържили в тенджерата още тук на първия котлон, още при първото взаимодействие на месото с термична обработка, трябва да сме го добре вкусили, добре приготвили, за да може когато иде във фурната само леко и то да се запече и цялото ястие да залепне, така да се каже, да се запече, да стане една пухкава хубава коричка отдолу и отгоре и ориза да стане един много вкусен, приятен, не прекалено мек, не прекалено твърд, да е идеален, да е добре сготвен, нали, ориза и месото по същия начин. Затова аз още малко изчаквам, умишлено, минаха повече от 2-3 минути, но аз умишлено изчаквам, за да поеме още малко. И присипвам, понеже виждам, че взе да се сгъстява. Има още течност, но ще го оставя това, което не е станало тук на котлона, ще го направя във фурната. Като ще долям по малко водичка, ще го следя. Почти е готово, щях да забравя. Само малко сол, щипка сол. Значи при това олио, което сложих, добавяме, поръсваме леко с лучица. Сложих малко чубричка и малко сол, да не е много, но да не е малко. Както казвам, правилни пропорции, без да мера. Виждате, че нито мера месото. Гъбите са единственото нещо, което знам точно колко е. Главата лук, която я знам, че е една глава. Но не изпадам в подробности и не мера чак в грамаж. Ето, сложих и солта. Разбърквам пак солта, докато още тук имам възможност да разбъркам на тигана с на тенджер. Може и на тигана, аз мислих в тиган да ги пържа всичките работи, но просто защото са бая, нали, гъбите 250 грама, месото е към 200-300 грама, може и повече да и ориза и той е бая, и главата лук, и не се знаеш, можеше ми до някаква идея да сложа още нещо, нали, подправките и водата. И нямаше да ми стигне тигана, плюс това щеше да излиза, нали, да ми е трудно да разбърквам, затова реших в по-голяма тенджерка да ги изготвя тези неща и да ги свърша. Да, мисля, че така на приятен аромат издава манджата, т.е. почти сега мога да се хапва. За да не се мъча на този котлон, изливаме всичко в тавата. Като се надявам тавата да го побере всичкото това. Пресипвам всичко това в тавичката, само че избрах обратния вариант, в който също не е лош, просто трябва по-внимателно да сипвам месото. Ето така, ориза. И сипваме всичко в
тъвичката. Ето така. Ориза и месото. И го разтиламе да е равномерно, защото аз направих така, че хем не можа хубаво да се види как изсипвам, хем, но го побра. Това беше хубавото и интересното на тази това, че побра, очаквах да ми събере всичко. Сега ще трябва да взема една ръкохватка, трябва да взема една кърпа, че се изгора пари. Ето виждате, обирам ориза отдолу останал, който е. Аз затова избързах малко, за да може да не залепва ориза, защото взе да се сварява вече. Почти е готов ориза, малко му трябва само да се запече. Малко, още 20 половин час ще го пича на фурната, предварително нагрят фурна, нали, предварително нагорещена, отдолу отгоре на 180-200 градуса и леко ще запича цялото ядене и мисля, че с това приключва нашето готвене и моето видео и нашата среща. Само ще ви покажа как го слагам във фурната и трябва да поизмия тенджерата и тавата там, където е останало, което е останало. И с това мисля да приключа. Ето, тенджерата е празна. Позаглаждам и ястието. Риза хубаво да се разнесе навсякъде. Месото, гъбите, нали, да се следят нещата. Да не е на едно място риза или месото. Така, за да може после като ям да има и гъби, и ориз, и пилешко. И това е, това е от ястието. Оставам тенджерата в мивката. Измиваме леко. И това, което правя, оставим телефона ето тук, защото искам да ви покажа момента с фурната. Отваряме фурната, щях да забравя ръкохватката и да взема. Това е моята ръкохватка, един парцал използвам. Взимаме парцала, взимаме ястието от тъвата. Само да не е момент да е фана хубаво, да. И я слагаме в фурната. Ето така. Доста не горещива. Запършваме тук от първи. Намаляме на 180-200 градуса максимум и оставяме на бавно печене да се запече. Само малко. И това е от мен. Това беше от мен. Защо ви го показвам това ядене? Първо, защото е едно от любимите ми пилисорис. Просто и защото е различно. Това заради което се реших да го готвя и реших да ви го покажа, защото е различно. Сготвено е по различен начин, по моя начин, без да съм приготвил друг път такова нещо. За първ път го правя. Много е хранително, има висока стойност, висока хранителна стойност. Лесно е, бързо е и не е скъпо. Чао, до чуване, до нови срещи и гледайте утре новото ми видео. Ще е подобно. Пак ще е с пилишко, само ще загадна, че ще направя другата половина от пилишкото, но ще има други. Ще е друга разновидност, друго ядене с други съставки, така да се каже. И други продукти. Чао, до чуване и всичко хубаво и успех на всички!